момче, ах ти момче, моето синче. Къде да си не цяла нощ, по дискотеки и таверни, прибира се късно полунощ, въртиш мацки ден и нощ. Ела месите, ела, мазаш на танка понякога, емала ме принце, ела, скъпата е с класа, ела. Хайде за Иско и за неговата съпруга, за неговото семейство. Забавата и за дядото. Хайде бе дядо. Еша бе дядо. Хайде милионерче. Хайде принцесо. Еша бе. А сега по-добро специално за дядото. Ако обича дядото при тъчката, при принцесата. Айде милионерче. За дядото, за милионера. Съжалявай, ти си дядото! От името на дядото да поздравява малката принцеса, рожденичката! Чикайте по съдейство! И за колегата за видеооператора! За най-мощния видеооператор! Оригинално! Айде коментари! Раз, два, три, номер едно си 3, 4, 5, 6, ти си тубаше. Имаш си парички, даваш ги на всички. Имаш си парички, ходиш по женички. Ей, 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 ей. Кичека продължава също така за гостите от коментари. Милионерче, не се подигравай, давай,